Кръстове на Кольо Карамфилов. Градината е тиха, светят лампите. Фонтанът спи, сънува цветни приказки. И само двама странници на този фон изглеждат истински. В скептична яма казваш, че сме влязли, повтаря неуверено жената. Не виждаш ли? Отдавна чисто бялото се е размътило дори. Нататък е само гьол, небе и плувки. И няма хора. Те са под водата. А ако някой се полакоми и клъвне, попада в ямата звонята. Картината е съвършено нарисувана, и казва той. И се повдига бавно. По стълбата към облаците тръгва да светне слънцето в оранжево. Портрет на времето да нарисува с пръсти. Да пусне джаз до дупка горе. Защото долу хората са кръстове, а кръстовете станали са хора. Шибе дупа!